Последни снимки правиме на топ семейството на бат Данчо. Да. Ей, тук... да ви кажат, че аз нямам жълти пчели. Показах го извън ден жълти пчели. Значи на 2 корпуса са. Его тук. Има восъчен молец. Да. Тук е ферма за восъчен молец. О, не бе, Кире, виж, аз съм ги присвилва. Не. О, чакай. Да. Тук е кълбото. Да, тук е кълбото. Тук ще събират мед. Тук го бях оставил за капанче. Ама тази година роевец няма нещо при мен, не знам защо. Те ви измреха пчелите от къде роеве. Его, тук се вижда 3 рамки. Няма да изземи. Те жълтите пчели не изземяват. Аз съм до сега колко пъти не са изземявали. Сериозно е. Сериозен кошер е, но... Има разлика между жълти селектирани и жълти неселектирани, само да напомним. Тук отново супер кошерите. Ако някой се интересува, за да не правим реклама, свържете се с бат Данчо на лични. Да. Той ще ви каже откъде ги взима. И слабите неща, и хубавите неща. Бат Данчо винаги казва и слабите, и хубавите. Има критика винаги това. Да, има. Хайде, остави Айде. Покажи отзаде как са, бе. Абе, не си да показвам. Много късано в чувар. С година много късано в чувар. Личи си, че е тренирал борба в гръб. Кой си мисли, че може да го бие, предупреждаваме, не се занимайте с глупости. Той е на хитър Петър, брат му, ма по-скоро той е хитрия. То Петър е брат му. Те стрелилки най-хитър.